Лек автомобил помете моторист на едно от най-опасните кръстовища в центъра на Бургас на улиците Сан Стефано и Гладстон. Водачът на мотоциклета е пострадал от каране в Умбал Бургас без опасност за живота. Според свидетели, причината за катастрофата е отнето предимство от страна на шофьора на автомобила. Това е най-честата причина за инциденти на това кръстовище. Спрях да изчакам да минат колите, а мотора с доста висока скорост се изнесе отдолу и не остана време да отреагира. Преди него имаше една кола, която я изчаква да завие надясно и едно малко моторче му направи път и той изобщо не може да види какво става пред него, за да може да спре. Припомняме, че това място е едно от най-опасните в града, катастрофите там са ежедневие. Опасно е много. Значи аз от 7 месеца работя тук. 4-5 пъти са се блъскали тук, коли е ставало происшествие. Много. Значи толкова е опасно. Ми не само за колите, говоря и за пешеходците. Тук бягам и бързам и не мога, защото е опасно, както виждате. За така, че трябва да се вземат мерки, наистина. И колички минават, и деца тук има близо училище, значи наистина трябва да се вземе мерки. Общинският съветник от групата на НФСБ Ивайло Вагенщайн отдавна предлага там да бъде монтиран светофар, но предложението му не бе прието от управляващото мнозинство на ГЕРБ. Там е невралгичен момент преминаването на пешеходци и на транспортни средства, тъй като в близост има училище, детска градина. Трафика е изключително натоварен и след като бе адресирана до мен подписка от над 100 човека, живущи в района, смятам, че моята реакция и моя отговор е бързо да внеса подобна докладна. Жителите в района са категорични, че светофарна уредба между улиците Гладстон и Сан Стефано все пак трябва да има в името на сигурността на гражданите в морския град.